И здравейте, приятели! Днес сме в сървъра на ValiBG Endercraft BG. Тук доста добре се развих, обаче проблемът на сървъра е, че не хвърлят грам храна на всички евенти. Тук има малко сетове и мечове. Хванах 20 легендарки, биехме се на PvP. Сега ще кажем да ви поздравим. Я да видим дали ще ви поздравят. Скоро ще умрем от глад. Така. Искам да влизате в сървъра, за да може да се развие доста добре. В момента сме с, сега ще ви кажа, 12 човека. В сървъра има доста слотове. Това е нещо като ревю. Чакайте, че тук съм си взел сета. Няма лаг. Сървъра от днес е пуснат. Преди малко имаше евент. Това е спауна, още не е развито, но има доста добри SMS услуги. Това е единствения сървър, в който SMS услугите са толкова ефтини, 1,20. Надявам се да пращате и да помагате, за да се развие. И аз трябват ми 150 гледания, за да мога да стана ютубър. Ето екипът тук е Endercraft, екипът на сървъра ви пожелава приятна игра. 1,20, 6 лева вече, 2,40 има много, но 1,20 е достатъчно за просто вместо owner пише админ, всичко има. Тук ще умрем май. Също ще правя това е този голям лъжец. Ще правя аз томбола. Тук ще направя сет Unbreaking 3 и Protection 4. Ще направим меч Fire Spec 2 и Sharpness 5. 5 легендарки и 64 Diamond. Плюс някои полшанки от тези. Надявам се да влизате в сървъра. Сървъра е доста хубав. Ето го и IP-то. IP ще има в описанието. За да спечелите да спечелите сет, трябва да напишете, например, да не е, например, запис, тиренци или си кой, просто напишете честит канал, нещо такова, каквото искате напишете. Просто да, ето тук стана един чест от мини евента. Просто да може, ще снимам когато изтеглям, но да не пишете записи, такива работи да ви карам. Трябва да пишете каквото си искате. Това беше от мен. Аз съм Стефо и до нови срещи.